Дами и господа, сега ще разкажа една съвсем истинска история от времето, когато с господин Кирков още не бяхме толкова известни и не страдахме от заблудата, че можем да спим с когото си поискаме. Защото да спи с когото иска, всеки може. Защото съм сигурен тук, че поне веднъж всеки е спал с който не иска. Защото на хората им се спи. И понякога летвата пада. Значи това е една много стара история. Това се развива преди 2, може би 3 години. Дами и господа, много отдавна. Значи, беше ни налазил и двамата, господин Кирков ни беше налазил едно зловещо беззебие, дами и господа. Значи, беззебие с библейски пропорции, така да се каже. Значи, ако си представите, една райска градина и вътре два дама. Е такова беззебие своеобразно, разбирам. Значи, излизаме да се видим нещо за комедия, да стане въпрос, сядаме, пием бира, нали, говорим за комедия, после ставаме, тръгваме си, нали, подаваме си ръце и айде, брат. И никой не обръща гръб на другия. Що та обърна? Так! Ще станем твърде близки комедианти. Така! И сега това нещо, известно време е така да се случват нещата по този начин. И в един момент един път ми звъни Иван по телефона и вика: измислил съм решение на проблема с ебането. Викам, не ми харесва това как започна. Не, вика човек, много е просто, вика, съм го измислил. Обаче има един малък проблем. Значи, трябва ни малко кученце. Аз 2-3 години преди Азиз да изпее голямата песен, ви за малко кученце, ти бъдър. Така, вика, имаш ли приятели с малко кученце? Викам, брат, ние сме по 30 години или шпе и хората изнят по 2 деца. Викам, не имам малко кученце. Викам, за какво не? Как за какво не? Взимаме малкото кученце, вика, и почваме да го влачим по кладната нагоре надолу. Вика, путките супер много се кепат на моето кученце. Викам, брат, това е София, тук е маглавно.